Да съберем повече списания, които да ги публикуваме като в една публикация, да може хората да се ориентират. Българинът чете много. Чете много и то чете най-разнообразна литература. Аз съм голям оптимист за това, което се случва в момента. Моето мнение е много по-различно от това, което се афишира, тиражира в медиите. Четат и млади хора, четат и възрастни хора. Стига да им предложиш коректно една добра литература. Моето отношение към книгите е наследствено, бих казал. В жилището на моите родители има една огромна библиотека, където баща ми ги беше описал в едни години, са към 2000 книги. Той ги беше подредил по азбучен ред, по заглавия, по всичко, както се прави. И аз съм израснал между книги. Това е едно от хилядите български семейства, където в едни години книгата беше истинска религия, където хората се ляха на опашки за книги. И най-важно, книгите се четяха вкъщи, не се събираха само като визия, като фон в библиотеката. Това е много важно за едно дете да израсне в такава обстановка. Ало? Да, здравейте. Желаете да направите дарение книги на нашата акция. Да, ами това е прекрасно, за което много ви благодаря. Аз имам такава практика. Първо имам няколко молби към вас. Книгите да бъдат здрави, с цялата яснота, че това са четени книги, стари книги. Не очаквам да са някакви нови книги. Да бъдат книгите да бъдат здрави и да бъдат чисти. Това е моята молба, за да може после хората пък да ги пускат от нас. Преди две години, 2-3 месеца, аз получих от две мои познати 4-5 кашончета с книги. Едната заминаваше за чужбина, другата нещо разчистваше. И ми казаха: Ники, ето тези книги, прави си с тях каквото искаш. Аз нямах идея. Много ги наснимах в моя Фейсбук и казах, че тези книги ги подарявам на хората. Който иска, нека да ми пише и аз ще му ги изпратя. Като не му искам пари за книгите. Настана една еуфория, настана един изключен интерес, който си казах: вау, това е нещо много хубаво. Това е една дейност, която би била много добра, трябва да я развия. И започнах да пиша, че събирам книги от цяла България, от Русе, ходя по домове, ходя по мази. И тези книги започнаха да вървят към новите си притежатели. Постепенно те станаха над 10 000 книги. Събрах хора, които ми помагат. Настана една изключително интересна дейност. Правил съм сметка, че за тези 2 години, 2-3 месеца аз съм изпратил над 200 000 книги към хората. И това е реално, това не е преувеличено. Ние всеки ден изпращаме на над 100 души книги. Аз имам бизнес, който ми позволява да върша тази дейност. Аз и плащам на хората, които ми изпращат книги от България, от цяла България към мен, аз плащам доставката. Това са месечно и несериозни пари, които аз ги плащам от себе си. Слава Богу, не ми тежат тези пари. Имам този късмет. И не е бизнес. Не е комерциален бизнес. Не е нещо, от което можеш да печелиш и да живееш прямо по-добре. Идеята е, че аз съм вършил много неща и преди сега това, което върша, което ме зарежда изключително много емоционално. Зареждаме с добро, зареждаме с положителна енергия,
тъй като ние получаваме обратна връзка, информация от хората, които получават тези книги, и трябва да ви кажа, че хората, някои от тях плачат, някои просто крещят, образно казано, в думите си, колко са доволни от това, което правим. На един години човек разбира, че ако си подсигурил, разбира се, някакъв приличен стандарт, може да върши неща, които не са само пари. Те ти дават енергия, за да вършиш нещо друго. Това е едно гориво, което ми зарежда много силно. Включих постепенно и съпругата ми в тази дейност. Това стана кауза. Ние спасяваме много книги. На много книги даваме този втори живот. И аз мога да кажа, да говоря за хората, които ни дават книги, защо ги дават. Те имат доверие. Тези хора, които им дават книги, много от тях, техни познати, приятели са казали, този човек и тази акция Спаси книга са коректни, те така и така правят тези неща. Обаждам се, казваме, ние имаме огромни библиотека с книги, огромни, много книги в кашони сме ги сложили, не искаме да ги изхвърляме, не искаме да ги даваме на вторични суровини, искаме да ги дадем на вас. И почваме да коментираме какво трябва да се случи, за да дойдат при нас тези книги. Това са действията закони на Княжество България от 1996 година. Тя е изключително интересна и много ценна книга, обаче тя не е в прекрасен вид. И ние трябва да проложим на хората, като им наснимаме вътре все пак някакво съдържание, да видят вътре и страниците как изглеждат. Тя е доста, доста голяма като страница. Са... Не е важно, че съм аз. Не е важно дали аз съм този, който го правя. Въпросът е да заразим повече хора, да вкарим повече хора в тази акция, да спасим повече книги от забрава или от унищожаване. То е почти едно и също. Търсим начин на хората да държат хартията в ръцете си, да я разлистват, да четат. Разбира се, не съм против нови технологии, но нека и този вариант да остане по-дълго във времето. Да предлагам да започнем от световната класика. Будителите са плод на своето време. Всеки човек, всяка дейност, всеки труд и това, което става в момент история, всичко е плод на своето време. Не се възприем като будител, като човек, който прави нещо, макар че думите, които идват към мене, чувам страхотни думи по моя адрес, но това не ми е най-важното. Важно е, че хората как го усещат, добре, приемам го, но ако те спрят да оговорят, аз няма да спрят да правя това. Много хора са и недоволни от това, което правя. Никой не си мисли, че има дейност, която да е тя, където да има всички да са доволни и щастливи. Към мен също има някои упреци, някои недоволни хора, защото тази книга не е за мен, пък някъде защо не сте ме изпратили. Има недоволстващи, има такива, които особено, които продават. Не е лошо, тъй като много хора от това се издържат. Доста негативизъм събрах от това, че подарявам книги. Няма как да на всички да се харесаш. Това е сигурното. За мен, когато получа нов кашон, кашони, реално очаквам около 30 кашона да получа с книги от две места, за мен е голяма радост. Когато ми се обади някой, който иска да ми изпрати книги и каже неговата история, така, понеже всяко изпращане на книги има история, той каза, защо ги праща тези книги? Тогава е емоцията, тогава е до някъде това чувство на тъга, което отминава. След това, вече получени книги, вече те са на по-добро място. Те вече имат бъдеще. Те вече са спасени и отиват на едно по-добро място. Затова е тази радост мен, тъй като аз съм свършил още една стъпка към това, което правя. За мен е радост. Вие сте от читалище? Да, добре. Желаете да ви изпратя книги? Колко, така ориентиросно, колко книги желаете да ви изпратя? Мога да пратя 2, 3, 4 кашона. Ще ги подбера да бъдат здрави и чисти, разбира се. Добре. Ще помоля само на моя имейл, аз ще го изпратя
на SMS на мой имейл да ми изпратите вашите данни за получаване.